11 стих. Господ Исус Христос и със Словото, и със примера си искал да бъдем искрени и правдиви и да не се отдаваме на лъжа. Той изисква думата ви да бъде да, не. Евангелие по Матея 5 глава и посланието на Светия апостол Яков, брат Господен, също 5 глава. Чрез Христовото благовестие и благодатна основа християнинът се облича в новия човек, създаден по Бога в правда и святост на истината. Това ново благодатно състояние и достоинство му повелява да не лъже, да открива и съобщава истината на ближния си, тъй като хората са членове един други му. Посланието до Ефесини 4 глава 24-25 стих. По примера на светия апостол Павел, вярващият отхвърля скришните срамотни дела, не прибягва към хитрости и изопачаване, въоръжава се със словото на истината, не измамник, а истинен. Второто послание до Коринтини, 4 и 6 глава. Поради високата ценност на истината и необходимостта от нея, християнина чрез своята искренност и правдивост изпълнява дългът си, носещно щастие и вечно блаженство. Свети Ефрем Сирин във своите творения, том 5, пише: Бажен е оня, който е съгласувал живота си с истината и не се отдава на никаква лъжа. Бажен, трикратно бажен е онзи, който е станал творител на истината, защото Бог е истинен и лъжа у него няма. Кой няма да смята за блажен човека, който спазва истината? Който пребъдва в истината, той е угоден на Бога, полезен е на всички човеци, прекрасен е в обществото и е изправен във всяка работа. Правдивият човек не угодничи на хората, не съди несправедливо другите, не си предписва достоинство и чест. В размислите си е правдив, в работата ревностен, в обществото почтен. Следователно, блажен е човекът, който всякога служи на истината. Много хубави думи казани. Ако всички ги правим, нямаше да имаме проблеми. Специално обсъждане и проучване заслужава проблематиката за истината във връзка с така наречената лъжа по необходимост, т.е. добронамерената лъжа. Християнската етика не носи нито отвлечено идеалистически, нито формално законнически характер. Като същинска етика на любовта, поначало тя е персоналистична. Това ще рече, че всички съзнателни и свободни прояви на вярващият придобиват нравствена ценност и значимост, доколкото извират из обичта към личността и правят само и единствено добро. Същото се отнася и до искренността и правдивостта. Християнската етика изисква да откриваме на ближния си истината не заради самата нея като отвлечена идеална ценност, а заради съдържащите се в нея блага за човешката личност и за общността. Относно истината, основният принцип на християнската етика, любовта, не отправя към вярващия максимата служи на истината чрез ближния си. Напротив, поради персоналистичният характер на любовта, основното начало на християнската етика по отношение на истината гласи: търси, откривай и съобщавай истината, доколкото чрез нея служиш на своя ближен. Исус Христос откривал на своите ученици истината само в тази мярка, в която те могли да я разберат, понесат и да я оползотворят. Той казва в Евангелието по Йоанна 16-12 стих: имам още много да ви говоря, а сега не можете го понесе. От тук вече следва, че не всяко съзнателно и преднамерено премълчаване, прикриване и изопачаване на истината е лъжа, която е осъдителна и недостойна за човека. Лъжа е само онова премълчаване, прикриване и изопачаване на истината, чрез което преднамерено се цели да бъде заблуден ближният в негова вреда
и да бъде постигната каквато и да било лична полза, изгода или облага. Бога ми, че това на повечето хора е начин на живот в момента. Но включително в нашите среди. Доброжелателната лъжа, при която човек е морално заставен при сложна нравствена ситуация да премълчи или да прикрие истината и по този начин въвежда заблуда, не е същинска лъжа и не е морално осъдителна. Тоест, ако трябва да излъжеш, за да предпазиш брата си от падение. Напротив, при някои изключителни обстоятелства, тя направо се изисква и повелява съвестта и влиза в обсега на нравствения дълг, следователно носи висока морална оценка. По същия начин християнската, аз може би съм ви казвал, християнската етика, ето, 10 Божии заповеди, казано е, не убивай. Там няма трактовка. Да се прочели някъде трактовка, отворете Изход, книга Второзаконие, като са дадени в пълнота Божиите заповеди. Не ги четете само от календарчето. Защото ги четем само от календарчето, но те там са дадени съкратен вид. Отворете Изход и Второзаконие, 5 и 20 глава, и ще ги прочетете в оригинал, както се казва. Нали? Така обичаме да казвам, в оригинал. Казано е, не убивай. Това означава, че каквото и такова действие да направиш, ако приемаш заповедта в нейния буквален вид, ти си убиец. Така или иначе. И мравката да стъпчеш от си убиец. Ако трябва да защитиш дома си, отечеството си убиец. Така ли? Да, но християнската етика прави тълкование на заповедта. И християнската етика до категоричност казва. Говори го това, защото някои, например, сектантски общности, по никакъв начин, особено времето, когато и аз съм бил 2 години войник, и когато влезеш там, не можеш да кажеш, аз няма да сложа пушката, защото нали, имам еди какви си убеждения. Кой ще бръсне, че имаш убеждения? Християнската етика казва, че ако ти трябва да защитиш границите на родината си, си длъжен да вземеш оръжието. И всяко убийство, защитата на родината, отечеството и сънародниците си, не ти се вменява в грях. В момента, в който прекрачиш границата на родината си и станеш нашественик, ти си вече убиец. Да разберете каква трактовка фактически прави християнската етика. Добродетелната лъжа, при която човек е морално съставен, при сложна нравствена ситуация да премълчи или да прикрие истината и по този начин въвежда заблуда, не е същинска лъжа и не е морално осъдителна, както повторихме. Тоест, когато чрез някаква лъжа се опитваш да предпазиш твоя ближе от някакво падение, от каквото и естество да е, особено от морално, тоест, тази лъжа е нравствен дълг и тя има висока морална оценка. Нравствената допустимост и необходимост, а от тук и относителната ценност на добронамерената лъжа се отрича от някои отци и учители на Светата Църква, а също така и от забележителни философи на по-новото време. В някакво отношение такава позиция е поддържал и Тертулиан. Тук ви казах, че ще кажем кой е Тертулиан. Просто да си припомним, ние много пъти сме казвали. Квинт Септимий Флоренс Тертулиан, роден около 160-та година в Картагена, днешен Тунис. Бил за времето изключително образован човек, завършил граматика, риторика, право. Работил е за времето като адвокат. В 190-та година приема християнството, т.е. става християнин, тогава е бил езичник. Изключително продуктивен отец на църквата, съчинение срещу гностиците, срещу Маркион, срещу Праксея. Един изключителен трактат за душата,
за свидетелството на душата, за светото кръщение, за идолопоклонството и неговият капитален труд е апология на християнството. Има го в превод на български език от професор Георги Каприев. Той е професор на моя син, между другото, в философския факултет. Всички творения на светите отци, между другото, руската църква е превела на руски почти цялото светоотечко творчество. Ние имаме изключително малко преводи, но всички тези преводи, които ги имаме, се дължат на професорите от богословския факултет. От философския факултет, извинявам се, не богословския, от философския факултет. Цочо Бояджиев, професор Цочо Бояджиев, професор Каприев. И интересното е, че ако прочетете фактически апологии на християнството от Георги Каприев, ще знаете, че той е преведен от оригинала, от латински език. Тези хора владеят до съвършенство класическите езици, старогръцки и латински език. Така, в някакво отношение такава позиция е поддържал Тертулиан, когато е изтъквал дълга на християните да засвидетелстват вероизповедта си, вероизповедната си принадлежност по време на гоненията. Защото по неговото време християнството е било гонено. Подобно становище е устоявал и Блажения Августин. В ранното си съчинение «De mendatio», т.е. на лъжата, той решително отхвърля всяка лъжа, под каквато и да е форма. Между другото той пише: «Който мисли, че има предвид лъжа, която не е грях, той се мами много, понеже се смята за почтен заблудител на другите». В по-късното си съчинение «Контра ментациум» против лъжата, Блажения Августин още по-категорично не одобрява всяка лъжа, включително добронамерената, като се старае да отстрани затрудненията, идващи от свещеното писание и практически живот. Между другото, той стремеше на Августин да предложи някакво знание, игнорирайки свещеното писание, го е вкарвало в много от случаите, го е вкарвало в грешки, в съчиненията си. За Божия град, спомняте ли си, когато разглеждахме, т.е. тълкувахме посланието до Римлян? Какво имаше в 8 и 9 глава от посланието до Римлян? Едно изключително учение на свети апостол Павел за предопределението. Помните ли? Учението на свети апостол Павел за предопределението. На тази основа, разглеждайки фактически учението на свети апостол Павел за предопределението в Римляни, Блажения Августин изпада в крайност. Той не се умява да разбере каква е мисълта на свети апостол Павел там. Изпада в крайност и се налага друг свети отец, ако спомняте, преподобно Йоан Касиян, да създаде, т.е. да напише учението за синергията на благодата, за да обори Августин и да му покаже, че не е прав в мисленето си. Т.е. това се случва, когато се опитваш да изразиш някаква висша идея, игнорирайки свещеното писание. В по-ново време Имануел Кант и Йохан Готлиб Фихте застанаха на крайно ригористично становище по проблема за правдивостта. Ригоризъм. Ригоризъм от латинското ригор, твърдост, строгост. Термин означава спазването на какъвто и да е принцип в поведение и мислене. В етико-нравствен аспект това означава спазване на нравствените норми. До категоричност. Това означава ригоризъм. Тези двамата, Кант и Фихте, застанаха на крайно ригористично становище по проблема за правдивостта. Имануел Кант счита всяка лъжа, т.е. преднамерено казване на неистина за безусловно осъдителна и нравствено недопустима. Според него дори в такъв случай, когато някой заблуди убиец, който го пита за убежището на жертвата си,
той е извършил неизвинима лъжа, която уронва човешкото му достоинство и трябва да го накара да се отвръщава от себе си. Виждате ли какво грамадно разминава? Акант е бил изключително вярващ човек. Какво грамадно разминаване, когато практически се абстрахираш от познавателния процес върху Свещено писание? И по какъв начин най-вече от тълкуването на Свещено писание? Защото всички можем да прочетем Свещено писание и практически да не го разберем. Не по-малко крайен е и ригористичният морализъм на Фихте. Този философ заявява: не бих изменил на думата си дори за спасението на човечеството. Тази си категоричност той нагледява със следния поразителен пример. Обещал съм някому да отида да го взема, за да се разходим. По пътя виждам дете, което гледа във водата. При тази ситуация аз разсъждавам: ако извадя детето от водата, трябва да се върна от дома, за да се преоблека, или пък като се опитам да го спася, може и аз да се удавя. Така че не ще ми бъде възможно да удържа думата си, следователно колкото и да ми е жал за детето, трябва да го отмина. Иначе много красиво изразено, нали? Данова християнската етика е, ние в неделята, мисля, че като събрахме същността, точно за това говорихме. В християнската етика има една глава, колизия официорно, сблъскване на длъжности, която определя длъжностите като начин на отношение на вярващи християни. Тоест, че ти си длъжен да го направиш, а не по някакъв начин да търсиш пролуки за извинение. От тук следва, че за последователният отвлечен идеалист неприкосновеността на всяка формална истина и ненарушимостта на дадено обещание стоят по-високо от ценността на отделната личност, от живота и спасението на човека, та дори и на цялото човечество. Етическата несъстоятелност на такъв морален ригоризъм е достатъчно очевидна. Поначало добронамерената лъжа не е лъжа в собствен смисъл на думата, понеже при нея се има в предвид не само доброто намерение, но пряко се извършва добро дело. Тоест, осъществяването на добронамерената лъжа не може да осъществи само ако имаш добро намерение. Тоест, тя става ценност само ако бъде приключена с добро дело. Нали така? Тоест, намерението да бъде изразено в делото. Иначе тук може много да поразмислим дали е лъжа или не е лъжа. Що се отнася до съзнателното и умишлено заблуждаване, което често се извършва с добронамерена лъжа, то също така не е осъдително, понеже откриването и съобщаването на истината има нравствена ценност само тогава, когато служи за доброто на ближния. До добронамерена лъжа са прибягвали старозаветните праведници, за която не са осъдени от Свещеното писание. Например, за да запази живота си и да живее в благополучие в Египет, свети патриарх Аврам представил жена си Сара за своя сестра. Видно от книга Битие 12 глава, т.е. той е излъгал. Известна е също така лъжата на Сара, извършена от оплаха. Книга Битие 18-15 стих, както и тази на свети патриарха Яков, за да получи благослова на своя престарял баща Исак. Нали спомняте? А така, лещичката, козата вълна и съответно взел благословията. Свети цар и пророк Давид, за да спази живота си, се престори на луд пред гетския цар Анхуса. Видно от първа книга Царство, 21 глава. По поръка на Господа, пророк Самуил измамил Саул, за да помаже Давид за цар. Пак видно от първа книга Царство, 16 глава, 1 до 13 си. Заставайки на библейска основа и вниквайки дълбоко в персоналистичният характер на християнската любов към ближните, отци и учители на църквата,
като Свети Климент Александрийски, Ориген, Божен Иеронин, Свети Йоан Златоуст, Свети Йоан Касиан и други, допускали и позволявали лъжата, когато тя служи за доброто и за спасението на ближния. Известно е също така, че преследваният Свети Атанасий Александрийски спасил живота си с измама. Брати и сестри, чрез нравствената оправданост и допустимост на добронамерената лъжа никак не следва да се мисли, че се подкрепя казуистическият принцип «Добрата цел оправдава лошите средства». Добронамерената лъжа се използва при трудна нравствена ситуация, при която единствено чрез премълчаването или прикриването на истината се служи на доброто. При такава ситуация наистина произлиза някакво сблъскване на длъжности, както казваме, колизио официорум. От него будната съвест намира нравствен изход, понеже тя се ръководи не от бездушни принципи, норми и закони, а от персоналистичната любов, без която никакъв принцип и никое дело няма никаква нравствена ценност. И тъй, истинността и правдивостта са морално ценни и задължителни, когато са прояви на нравствената любов. Както в царската багреница се смята за скъпоценни тези цветове и шарки, които я правят царствена дреха, казва св. Йоан Златоуст, също така и тук ценни са тези добродетели, в които се съдържа любов. Всичко, което ти наричаш добро без любовта, няма абсолютно никаква ценност и скоро изчезва. Ще си позволя да завърша днешната, извинявам се, по-продължителна беседа с една изключителна мисъл на големия отец на Западната и на Източната църква, Блаженния Аврелий Августин от Хипон, която звучи и като съкровенна молитва, а той казва: «Ти, Боже, си ни създал със стремеж към Тебе и нашето сърце е неспокойно, докато не се упокои в Тебе». Благодаря ви за вниманието, що нямаше как да се